Е, така сме се прекъснали. Само да споделя, защото Деси и Дени, те са ми казвали точно, че са си писали, както и аз, такава карта на мечтите сме си правили. Дени има супер разказ, ако иска може да сподели, ако не аз мога да споделя вместо нея. А, Вероятно няма да иска да сподели, но все пак ще дам 5 минути. Деси и тя, така като започнаха да пишат с мъжа и мечтите си, и тя само маля, вика направо, ма всичко се случва, ма всичко се сбъдва, ма чак не мога да повярвам. Наистина много е силно. И хората, които не са си писали до Да, сега мечтите, направете го, защото няма начин да не се случи. Просто когато точно готов момента на това нещо, то идва. И въпросът е, нали, ние също да полагаме усилия за тези неща, които сме си ги помечтали, защото няма как е така да седиш с кръстени ръце вкъщи, нищо да не правиш, да очакваш. Но пък Дени пък беше си написала къща, деца, нали, мъж до себе си и абсолютно тя каза, някакъв ремонт беше правила на къщата, намерила си е листчето, като е прочела, каза как, че седнах и се разплаках от това, че абсолютно всичко се е случило. Гледам, че Дафинка иска нещо абсолютно. да каже. Абсолютно. Дафи? Ама си Да, видях, че мютнах. не съм си включила. Мария Шопова, исках да те питам, ти твоята карта на мечтите в определен ден ли я написа, понеже аз имам подарена. Нелка ни беше организирала едно такова, т.е. правихме си 90-дневно предизвикателство и в последствие, нали, всеки участник подарихме си карти на мечтите. Още не съм си изработила, моята е в кутията. И исках да те питам, в определен ден там пише, нали, на листчето, Да, че да. има... Да, Но, така ли по изработи? принцип е добре да се направи на новолуние, само аз искам да си я... Не, аз съм си я подредила някъде и съм си я скрила даже от себе си. Мгм. Направила съм си я на голям картон, в голям формат. Там се разпределя, се разграфява на Мгм. 6 такива квадратчета и в тях слагаш за кариера, за семейство, за някакви други цели, за места, които искаш да посетиш, но трябва да се направи, мисля, че по новолуние. Ние с нашата група сме се събирали и сме Ново писали начало, желания. май. Да, Ново списали сме начало, да. желания по Окей. новолуние и по-добре да бъде, когато луната започва да расте. Тогава е най-силно. Благодаря ти. Благодаря, това ми беше въпроса. Благодаря. Супер. Ами, ако искате да си продължиме с упражнението, мисля, че да не кажа, че всички, или може би тези, които бяхме, мисля, че двама човека не са се включили, но може би няма и да се включат. Вече сме няколко минути. Аз навсякъде, където пуснах, писах, че Само влизаме да отново. допълня, днес коя дата сме? Знаете ли, днеска сме 18, а новолунието на Да. 21. Това означава, че пак го има този заряд и така хващаме от тази енергия, така че пишете смело. Готови сме. Иде. Добре, аз ви предлагам да продължиме сега с упражнението. Ще ви оставя няколко минутки да го довършите и след това вече може, ако искате да си споделите за картите на мечтите и защо не пък, примерно някои от следващите седмици в тези съботните срещи може да направим пък нещо такова или то ще може да е не другата седмица, защото ще е след новолунието, но не знам, може да го измислим в Ами, края на ако искате, срещата. може да си направим целеполагане, защото това също е много важно, как да се научим да си поставяме цели и как да ги, така във времето, да ги все едно Да ги реконструирам. разпределим във времето. Да, за да Мгм. бъдат на малки крачици, стъпчици, как да си ги постигнем. Мисля си, че ще бъде полезно целеполагането. Добре, това ще го оставиме на тебе като по-веща в Не, целеполагането. не съм веща. Мен това ми е много трудна тема и може би трябва да си излезна от зоната на комфорт, за да мога да го направя и на вас и на себе си съответно, защото А бягам много кой може да от тази, говори? тази тема. Кой може да говори тогава? Ивчето, Ивето или кой ти го е? да, Ивчето може Значи, да говори. Ивчето е тук. Ивче, искаш ли да те поканиме някоя от следващите съботни срещи, ако ти е удобно, да ни направиш целеполагането?
Аз, тъй като доста късно се включих в срещата и не съм много сигурна за какво точно ставаше въпрос, ама ще ми обясните, няма проблем. Ще ти обясниме, да. Ние сега набързо казвам, мисля, че сме готови да продължиме. Срещата ни прекъсна точно когато започнахме да правим упражнението на Джордан Адлър за това да сложиме мечти, да не ни е страх. Това всъщност забравих да ви кажа. В повечето случаи ние искаме нещо да се случи, но не сме готови да го приемем. Притесняваме се да приемем нещо, когато стане голямо. Сега ще видите, аз ще ви дам няколко различни цифри, суми, които трябва да похарчите за 12 месеца. Условието е или ги харчите за тези 12 месеца, или ги губите. И колкото повече сумата се увеличава, толкова по-трудно човек му идва така бързо идеята за какво да ги похарчи тези пари. Това беше едно от нещата, в които ние трябва да се упражняваме, да излезем от зоната си на комфорт и да може да приемеме това, което идва към нас. Защото ние се затваряме до определено ниво и едва ли не можем а, да продължим да се развиваме, защото не можем да си отвориме съзнанието, да осъзнаем колко много повече можем да приемем. Това беше основата и сега ще кажа наново да си запишете. Сега някои си ги записаха, ако Ивето сега се е включила, да си записва от сега. Запишете си първо 500 и ви казах, може да си го запишете в каквато валута искате. Следващото отвояваме е 1000 и си оставете малко място, за да може да си напишете съответно за какво искате да похарчите съответната сума. След това си запишете 2000, след това си запишете 4000, след това 8000, 16 000, 32 000, 64, 128 000, 256 000, 512 000 и последната сума е 1 024 000, каквито и да е валути. Сега, давам ви 5 минути и започвайте да мислите за какво ще харчите тези пари. Всяка една от сумата си представете, че имате 12 месеца да изхарчите. Сигурна съм, че първите ще са ви лесни. Я да ви Почвам. всяка колечета. Започвайте. Сега е. 500 долара най-лесно се харчат, 1000 също. Да видим. Да, малките се харчат лесно, обаче после да видите как хората в залата започнаха да се ослушват. А, Айде ще ви кажа. Оставам ви няколко минутки. Пишете. Похарчихме ги, бе. Похарчихме ги парите. Не ги похарчихме, инвестирахме ги. Аз ги инвестирах. 2 минути оставам още за другите, да не им пречиме да мислят как ще ги харчат и след това почваме Ай, да обсъждаме кой как ги е да не похарчил. се бъркам. Добре, добре. Може да пречиме на мислещите. Някой може да им е трудно да харчат пари. И аз ги похарчих. Разсипници. Само, че аз сега, като съм ги похарчила тия пари, то те не са похарчени, те после пак ми идват. В смисъл, че това, което съм го вкарала като харч, хич не е харч. Ми направо си е инвестиция. Добре, Ама добре. ти ще кажеш да видим сега. Добре. Трябва ли да си ги четем после? Не всичките ще видим. Добре. Още една минутка. Добре. Аз си пиша моите наново. Пиши, пиши. Готови ли сте? Да. Добре. Сега ще започна аз с нещо, което То, ми направи впечатление от Mastermind. Все пак е споделяне и след това ще минем през вашите записки.
Значи аз когато а, трябваше да си ги записвам моите, естествено първите няколко бяха много така, много бързо ги похарчих съответно. Като цяло аз бях готова бързо, защото аз имам идея какво искам да правя, ако имам пари. И ми направи впечатление, че много хора около мене, въобще цялата зала, нали, 1000 човека, доста дълго писаха, след като аз вече бях приключила. И когато Джордан започна да пита, нали, на каква сума се затруднихте и така нататък, повечето хора започнаха да обясня, нали, да казват, да дигаме ръце на по-големите суми. Повечето хора се затрудняваха. Другото беше, че някои хора споделяха как ги харчат парите. По-малките суми всеки ги харчи за себе си, а по-големите суми някои бяха решили да ги разделят с семейството, с роднини, да им помогнат за различни неща, дали някой да си изплати имота, дали други, примерно, имат някакъв здравословен проблем, други искаха да ги дарят някаква сума за някаква организация, която помага с някакви здравословни проблеми, като такива дарителски организации. И всеки имаше различна идея за това как да си харчи парите. Но ми направи впечатление, че много малко хора, мисля, че ти точно на това ще наблегнеш сега, си мисля, много малко хора мислеха как да похарчат тези пари, така че тези пари да работят отново за тях. Съответно, вие инвестирате и тези пари ще се увеличат във времето. Значи това е едно от нещата, което може би ние като цяло училището не ни учи на нещо подобно. И едно от нещата, които ние срещаме в този бизнес е да се научиме да боравиме с финанси и как да увеличаваме тези финанси, не да ги харчиме просто всичко да заминава по водата, нали, по реката. а, как едни пари дошли при нас с труд, трябва да ги уважаваме и трябва да ги накараме да работят за нас отново и отново, а не просто да ги похарчим ето така, нали, без някаква цел. Мим, че ти искаш да кажеш нещо, слушам. Ами, така и така говорим за парите, за енергията на парите и ще има една много хубава тема. Точно тази е темата, енергията и парите. И как когато допускаш и когато си готов за тази енергия, когато благодариш, когато ги уважаваш и ги подреждаш така както трябва, те идват в живота ти и парите не са нещо лошо, но тя има много хубава лекция. Ако искате следващата събота, може точно на тази тема да ни направи лекция. Еми, ще Защото обсъдим. парите са Нямам ключово нищо против. нещо и може да, нали, когато сме благодарни, че ги имаме, помагаме им да се отвояват, отрояват и те идват в нашия живот. Ние Изчисля, нещо ако е готова. на името. Много задължения нещо и дахме Тази, сега. Сега тази тема, я тази плашим, тема тя няма да иска за да се парите. включва повече. Няма, Нямате тя е много никакъв хубава. проблем. Да, може да се го направим, като няма да е лекция от моя страна. Само аз предпочитам да стане дискусия. Нали, Да, всеки няма да си проблем. каже неговото виждане и опит по темата. Да, супер. Значи имаме идеи за следващите седмици. Добре. Значи това, което аз ще ви кажа мой опит. Аз първоначално така лесно си похарчих парите за тебе си, разбира се. И след като така дойдох до около 2000, започнах да ги инвестирам в различни неща. Всъщност абсолютно всичко от 2000 нагоре ми е някакво инвестиране в нещо, в някакъв вид бизнес или в нещо, в имот или в каквото и да е, за да може това да ми развива доходите. Сега обаче, когато ги записах отново, понеже викам си, айде нещо по-различно да е, направи впечатление, че си ги харчих повече за себе си, така до по-висока сума от парите. Може би
Не знам, може би защото вече съм си дала нещо за инвестиране. Сега, нека да видим пък ако си ги похарча за себе си. Обаче, ето, примерно, Ивче, ти кажи сега. Добре, нека да ви питам сега, на каква сума ви така стана по-трудно да ги харчите? Виждам, че Ивето е написала коментар, така че включи се, ако искаш да ни кажеш набързо. Ами, аз на тия суми, тук където ти ги каза, нямах затруднения, защото предварително си имам намечтани неща, които ми съвместват в сумите. Но това, което аз съм ходила на много семинари, на много обучения и в началото и на мен не ми е било лесно да мечтая на едро, както казва Станимирка. Забелязала съм, че повечето хора, особено около моята възраст, им е много трудно да мечтаят. И като кажат, ами тя нашата вече свършила, сега децата да са добре, не е така, трябва да имаме мечти. Трябва да имаме мечти. И аз това писах като коментар, че над сумата 64 хиляди нагоре всичко ми беше в имоти инвестиции. Това ме влече, не знам сега. Така съм се Да. го мечтала. Но пък Браво. хубаво е да се инвестира. По-малки суми имам, които са ми инвестиции в обучения. Аз бих Супер. давала инвестиции за обучение, защото осъзнавам колко много са ми помогнали всички тези семинари и такива подаръци от Aquasource най-вече. Аз от Aquasource се докоснах до тези теми и за финансова грамотност, и за личностно израстване. Така че нищо не е излишно. Всяко едно нещо, което може да научите от всяко едно място, където можете да го научите, не пропускайте. Това е моят Защото съвет. това, Супер. което могат да ви вземат Благодаря. като имоти, като финанси, това, което го научиш и което го вземеш за себе си, където и да отиш, ти ще го вземеш и то ще ти помага. Така че много е важно да инвестираме в себе си. Аз съм почнала да инвестирам още на $1000 в Добре, себе и си. аз сега кажи ми, че ти бързо си почнала да инвестираш. Набързичко. Ами първо се чудих, даже се чудих тия $500 за какво да ги похарча. Там се чудих какво да ги похарча, защото моите нали, те по-големите суми са ми така... Да, инвестирала съм също в имоти, в апартаменти. Накрая инвестирах в една кооперация, в яхти съм инвестирала. Нали, не гледам да е само в недвижим имот, но никъде не видях по-голяма сума, защото искам да инвестирам в остров. Добре, умножи Искам си да крайната инвестирам така. милиона, да умножи по Който е на друго няколко. ниво. Преди съм си мечтала и аз, примерно, да отида някъде, да пътувам с семейството ми. Да, тук пак съм си вкарала някъде семейни екскурзии и почивки. Това, което казваш, Мимче, ти, че сега си започнала повече за себе си и си дала малко повече пари за себе си. Важно е да не забравяме себе си. Ако ние не се чувстваме добре, ако не оставяме някакъв процент или някаква част от нашите пари за това да се наградим, подарък от мен за мен, или да се потупаме по рамото и да си кажем браво, ти заслужаваш да си купиш, примерно, след една регистрация, да кажем, на човек, или пък след консултация, или пък дори някой да ви се обади да ви каже: днес детето ми не боледува благодарение на това, че ти си ми помогнала. Може да отидеш и да си направиш някакъв подарък за това усилие, което си вложил. Много е важно да ценим себе си и нашия труд, който даваме, и да се самонаграждаваме. Защото когато ние не се наградим, когато ние не уважаваме себе си, няма как и хората около нас да кажат: ти заслужаваш. На първо място трябва да поставяме нашите така вътрешни усещания и как се чувстваме. И да празнуваме Абсолютно. успеха точно така. Да. И потупване по рамото задължително, да си кажеш браво, браво, браво. Не го пропускайте. Добре, я ми кажете вие двете за какво похарчихте 1 милион плюс. Айде, Ивче, ако си готова. За кооперация. Ма Ти няма за да ми стигне. кооперация. Ма няма да ми Добре. стигне. За На луксозен, зелено. писала съм луксозен имот. Аз също, като също ми мина Добре. през ума кооперация, ми ме може да се комбинираме да вземем общо. Идеално. Аз За, ще ви ходя на Ами гости да, там. няма да ни стигне с един. Аз, примерно, с мисълта за София, да кажем, поне, или пък в Виена, някъде другаде. С тая сума не може да си вземем да си изградим кооперация. ами, Зависи.
Може и да може. Предишната сума, защото аз в лева, аз не съм разбрала условието за долари и Няма други, значение, както и кой да как е. си избере. Предишната сума 512 ми е апартамент в София, там съм инвестирала, а иначе, Тук съм Добре. аз на 512 в две яхти луксозни. охо, добре. Понеже те Така, са доста скъпички, има и така доста скъпи яхти. Ако инвестирам в яхта и я отдавам под найем, на ден може да изкарвам и поне едно 5000. Така Ето, че, младите мислят много добре. по-разчупено. Ние, Не, старото поколение се знаем имотите и това е. супер. И я да видим кой, някой друг иска ли да сподели преди да почна да показвам с пръстче. Гери, виждам, че си в срещата. Дали можеш да споделиш? Аз знам, ти беше на Mastermind. Не знам, ако имаш възможност, дали можеш да споделиш, ако сега го прави това упражнение. Не, не, аз влязах, вие вече бяхте започнали, аз докато разбрах какво правите, вие приключихте. Така че не А, съм го аз, правила в момента. Но на слушайки масата вас, да се го замислих правим, за това, мисля. което да, правих тогава, че груба грешка, аз не съм инвестирала в себе си за обучение. В случая аз тогава ги охарчих яко парите. Но сега, като слушам, една част също съм я дала за имоти, не в България. Аз като мимето и аз яхта, не толкова под найем, а за себе си, ама сега като се замисля, аз няма да я ползвам през цялото време. Времето, което ние ползвам, мога да я дам под найем, нали? Дадахте ми идеи. Ето, виж колко А, са важни тези срещи. Да но споделим аз като как по-голямата развиваме. част в самия мастермайнд, като дойдаха големите суми, доста взех да се чудя. Раздадах една част по чарите насам натам и като дойдаха вече по-големите суми, взех да се чудя. Да, да, да. Точно това беше, нали, и закачката от страна на Джордан, да разбереме, че понякога ние искаме нещо, обаче не сме готови да го приемем. Не знаем какво да го правим това нещо. Така че е много хубаво упражнение. Мен това много ми хареса. Аз не очаквах нещо подобно. Но понеже аз предварително си имам такива настройки, не ми беше много трудно, но определено се чудех сега това дали ще ми стигне, сега дали за това, чудех се дали да ги похарча за себе си или да ги похарча в инвестирам. Викам, да, обаче, ако имам 1 милион и го похарча за себе си и до там, ако го инвестирам в нещо, ще продължава да ми носи милионите. Така че това е една много хубава тема за финансовата грамотност, което е много така, много полезно и ще е хубаво да имаме и такава среща. Благодаря ти, Гери, за споделянето. Иска ли някой друг да се включи или да посочвам, защото имам двама човека така, на ум, които искам да посоча. Добре. Ради, я ми кажи ти за какво си похарчи парите и къде видя трудност, на коя сума видя трудност. Не казвам точно, че трябва да ми кажеш за какво си ги похарчил, но Ами, до 64 хиляди си ги използвах за лична употреба, другата, нали, инвестиции за коли. Аз знам, искам да инвестирам в коли, които са рядки, но да мога да са, нали, като един вид колекционер или нещо, което може да ми донесе повече пари. Както добре. казахме, просто е инвестира в имоти. Искам и аз имоти, между другото. Аз за 1 милион не се сетих какво трябва да. Само Не 1 милион. можа да похарчиш 1 милион. Ето, Един виждате ли? милион не Имаме се 10 минути сетих само да да кажа. погледна нещичко. Добре. Имаме 10 минути. Значи имаш задача, Ради, дай ги на извинявайте, Катя, тя ще ги похарчи. да си, Тя ще ги инвестира. да си отвориш така възприятията и приемането, да отвориш душата си и сърцето си и мислите си за посрещане на такива големи суми и тренирай мислено за какво ще ги похарчиш. Като не, слушай мимето, даваш ги на мене, аз ще ги похарча. Аз няма да откажа, имам вече планове. Добре, последният човек, защото гледам, че... Чакайте, че така не мога да видя точно кой... кой е...
Весела. Ами Деси, ако Весела и иска тя ли го е да се направила, ако може и включи? Деси да се включи после, ако е тук. Да, Весела дали може да се включи, защото не съм сигурна, че познавам Весела. Но ще ми е интересно да чуем. Ако не може, Ма няма Весела, нищо Весела, против. тя се включи. Ето, я да видим. Ето бе, нашата Весела. Защото имаше някаква картинка, нямаше видеото и аз викам, защото много е. Нарисувана къща Я съм кажи. си купила за 1 милион. Какво каза, защото нещо ми прекъсна и не можах да те чуя? Нарисувана къща съм си купила за 1 милион. Леле, ма те хубави имоти сте си купили. Добре. А къде видя трудност в измисленето на какво да похарчиш за еди коя си сума? Да, вече в по-големите суми то... Нали? Да. Да. Нагоре-долу на коя сума? Аз мисля, че повечето хора някъде около 200 хиляди там вече почнаха да виждат трудности в залата, когато споделяха. Ами, общо Някъде взето, там да по мечтах за такива суми. Добре, добре. Благодаря за споделянето. Я да видим деската. Десинка. Айде последно споделяне, ако Ами, обичаш да ни аз разясниш. малки и големите суми веднага ги наместих. 500 долара обучение, книги, 1000 долара организиране на срещи с екипа, томболи, подаръци, такива неща. И вече там за 1 милион, той е ясен, къща голяма край морето, да се събираме. Добре, добре. Харесва ми. Ще Супер. идвам задължително. Да, има там по-малките са пътешествия, малки имоти с цел инвестиция, Къщата кола. трябва да е големичка да е Деси къщичката. Да Да, събираш всички от задължително екипа. Че за някой сме с големия екип, повече да. деца. Да, точно. Браво. Много добре. Смяташ ли, че ти си похарчила повече за себе си или за инвестиция? Ами, не. Поравно. Тя къщата така или иначе ще дойде. Аз в началото, нали, съм се инвестирала. Тя къщата я слагам най-накрая. 1 милион, така че Добре. А така тая съм ги къща, планирала първо от малките неща и накрая вече къщата. добре. А тая къща, мислиш ли, че ще ти носи, ще я ползваш по начин, по който да ти носи приходи или просто ще ти е къща за живеене там, за удоволствие, за себе си, която ще ти е само разход? Един вид. Ами не, то по принцип е планирано до тази къща, в която ще живеем, да има съседен имот, който ще се отдава под наем. Добре. Значи ти предварително си инвестирала и това ще ти е подаръка за себе си от инвестициите. Точно, да. Добре. Добре. Харесва ми. Ами, момичета и момчета, имаме няколко минутки. Предлагам ви няколко, около 5. Предлагам ви да си измислиме нещо като някаква задача за следващата седмица, както тази седмица имахме да подобрим себе си с по 1% всеки ден и да се стремим това да го правим всеки ден, а не да е само за една седмица. А, да продължаваме да го правим. Може би следващата седмица пак ще отделим няколко минути да споделим всеки как се е справил тази една седмица с 1%. И че виждам, че си дигнала ръка и сега ще ти дам думата. И другото е да решиме какво ще правиме следващата седмица до другата събота. Ивче, слушам. Точно това ми е предложението, нали, след 1% какво ще правим. А, Като предизвикателство да се го приемем, да се научим да мечтаем на едро. Предложение, ако сте съгласни. Харесва ми. Особено за тези, които
им се е сторило по-трудно или са усетили, че им е по-трудно да инвестират или да похарчат по-големите суми. Може би просто да си правиме всеки ден едно упражнение на Заслужавам да визуализиране. получавам. Да получавам. Колко много мога да получа, дали го приемам, дали се страхувам и един такъв анализ върху себе си, примерно всеки ден, когато или преди да си легнете, или като се събудите, или когато имате така някакво спокойно време в ежедневието ви, което просто се отдавате на себе си и си казвате, сега ще си отделя няколко минути за мечтаене, визуализиране и си представяме дали това, което искаме да получим, дали сме готови да го получим, как се чувстваме при факта, че примерно получавам тази сума, даже може да си вземете лището и да си кажете сега харча тези примерно 500, каквито и да са долара, да речеме, как се чувствам за това, че съм ги похарчила. И един такъв анализ, дори всеки ден по две сумички да анализираме, за да разбереме къде имаме блокажи и какво да отворим в душата си. Харесва ли ви това като задачка за другата седмица? Добре. Ами, момичета и момчета, искам да ви благодаря за участието. Ако някой иска да каже нещо последно, имаме минутка, минутка и половина, преди да си кажем довиждане до следващата седмица. По същото време 6:30 ще измислиме каква ще бъде темата, дали отново да е нещо свързано конкретно с Mastermind, събитието, споделянето, или нещо по-различно. И ще го обявиме в това, но бъдете готови 6:30 другата седмица. Много ви благодаря. Тук и само има някакъв нещо в чата. Благодаря. Дафит ни е благодарил. Благодарим и аз много за участието, за споделянето и ви желая прекрасна събота вечер и до скоро. Благодаря ви. Благодаря Чао на много. всички. Беше много хубаво. Лека Чао, вечер. чао на всички. Чао, лека вечер. Чао, чао. Хубава вечер на всички. Чао на Лека. всички. Чао, чао.